И грозде ли ще има на твой рожден ден? Грозде ли? Года. Тота. И торта. И кои деца ще бъдат на твой рожден ден? Боди. Кой ще бъде? Пепи. Пепи и кой? Мисо. И Мишо? Лали. И Рали? И друг кой? Екон. Викан? И Галя? Гала. Ами я ми преброи пръстчетата. Гала. Добре, преброй си пръстчетата. Де. Не, как ги броим? 1, Тети. 2, Бе. 3, Пе. 3, 4, Пе. 4 кажи. Тети. А ти голяма ли си? Кака. Коя кака си ти? Лила. Кака? Ти не си леле, ти си кака. Коя кака си? Кака Кейти? Кака тети. И... Кака Кети?